Здравейте, уважаеми зрители, вие сте с Държавата днес, аз съм Петя Кузева. Добър вечер от мен, Цветомир Ценов. Висок медиен интерес в Министерство на здравеопазването за пресконференцията на властта, посветена на паралелния износ на медикаменти. Залата за пресконференция се оказа тясна за всички представители на медиите. Двама министри на здравеопазването и на вътрешните работи, Кирил Ананиев и Валентин Радев, както и главният прокурор Сотир Цацаров, докладваха, че започват съвместни проверки за разходването на средства в здравеопазването. Според здравния министър Ананиев, цел на Министерството на здравеопазването е проверките в сферата да имат системен подход. Бих желал това да е признак на прозрачност нашата дейност, заяви Кирил Ананиев. Ще бъдат проверени всички болници, без да се правят чадъри на този или онзи, закани се здравният министър. Ние започваме съвместно проверките и вместо да научавате от всяка една отделна болница, че започваме тези проверки, искаме пред вас открито да ви кажем, че тези проверки ще бъдат направени за всички болници, без изключение, открито по определени процедури и правила, без да се правят чадъри за този или за онзи, като целта ни е да откриеме онези практики, онова източване на здравната каса, което намалява ресурса за лечението на българските граждани. Силовият министър Валентин Радев отново сподели, че Министерство на здравеопазването и държавното обвинение работят съвместно 4 месеца. Който източва здравната система, ще си получи заслуженото, стана ясно от коментара му. Редица сигнали са получени в Министерство на вътрешните работи за неправомерно разходване на средства в сектора. Затова подопечното му ведомство по-обстойно се е вгледало в порочните практики. Тези близо 4 месеца, малко повече, се активизирахме под ръководството на премиера. Няколко срещи имахме там, специални задачи за Министерството на вътрешните работи, защото причините са две. Първата, министър я спомена, ще е повтора, даваме средства все повече за здравеопазване, резултатите почти на същото ниво. Това от години. И втората причина, последно време получихме много сигнали за нерегламентирано отклоняване на средства от в здравеопазване, така да се каже. Това бяха основните причини и ние започнахме по-активно, отново повтарям, по-активно, не както до сега, да се вглеждаме във всички неправилни практики, във всички неща, които се допускат против правилата, против нормативните документи, против законите, които регулират отношенията в здравеопазване, между здравеопазването и гражданите. Главният прокурор Сотир Цацаров отказа да дава подробности за акцията срещу паралелния износ на лекарства. До понеделник щяло да има резултат по тази акция. Припомняме, в събота извънредно в Министерски съвет се проведе среща по повод на тази операция. Проблемът според нас, всички, които стоим на тая маса и нашите колеги в МВР, здравеопазване и прокуратура, е в случаите, в които, аз не напразно изчетох нормата на алинея 6-та, на практика на територията на държавно или общинско здравно заведение за болнична помощ функционира по силата на такъв договор частна болница, която обаче осъществява не различни, а идентични лечебни дейности. Когато тя осъществява идентични лечебни дейности, на практика е ясно какво се случва. В огромния брой случаи тежките, безнадежните случаи отиват или тези, за които здравната каса заплаща далеч по-малко, отиват по установените клинични пътеки, отиват към държавната или общинска болница, към частната болница се насочват случаите, в които могат да се реализират много по-големи приходи. Политическа партия Атака от години наред алармира, че здравната каса е ненужен посредник при активното лечение на пациентите. Извършването на контрол върху нейната дейност е труден процес, който води до порочни практики и прословутото източване на средства от нея. Десетки лекари и служители в Пирогов протестираха пред сградата на лечебното заведение с настояване за оставката на директора професор Асен Балтов. Те заявиха, че ръководството на болницата управлява лошо, прави спорни назначения, раздува административния щат и не задържа младите специалисти. Нарушаване на колективния трудов договор, съкращение на над 150 работни места и увеличаване на дълга на Пирогов до 2 милиона лева са част от проблемите, които лекарите заявиха публично. В момента Здравното министерство извърша проверка на състоянието на Пирогов, предаде Българско национално радио. Лекарите и сестрите заявиха, че условията на труд в болниците са влошени.
Народният представител от парламентарната група на Обединени патриоти, професор Станислав Станилов, коментира в сутрешния блок на телевизия АФА проблемите на българското образование. Професор Станилов подчерта, че средствата в бюджета за следващата година в училищното образование са чувствително увеличени, но за висшето образование няма никакви промени. По думите му, университетите в България са твърде много, освен това трябва да бъде променен статута и работата на агенцията по акредитация. Професор Станилов сподели, че има информация, че Министерството на образованието и науката е започнало да подготвя нов закон за висшето образование, който ще има рестриктивен характер. Защото сега във висшето образование, да оставим настрани многобройните висши учебни заведения, част от които, една част от които, голяма част от които са частни, тези висши учебни заведения са твърде много за броя на населението в България. Те са насечени на дребно и е пълно с всякакви университети, което даже и като означение, като термин не може да бъде. Сега не може да има. От вашите думи разбирам, че броя на университета в държавата трябва да бъде намален. Трябва да бъде оптимализиран, трябва да бъде променен на статуса и работата на агенцията по акредитация. Много неща трябва да се направят, но какво е основното? Че университетите имат автономия и тази автономия, която е по закон, прилича на автономията на англосаксонската система. Огромната разлика е в това, че англосаксонската система, голяма част от университетите получават средства от частни фондации с дарения, особено тези от сребърната и наречената Сребърна лига, Брашлянова лига. Да, да. Те имат автономия, но тази автономия се в финансово отношение се контролира от дарителите, от организациите, които ги финансират. При нас обаче държавата дава една сума пари на определен университет, където избраният извън прерогативите на държавата ректор от академичния съвет разполага с тези пари съвсем безконтролно. И разпределя средствата по както той е всъщност пленник на този академичен съвет, който го избира, и академичният съвет се концентрира главно в средствата за заплати. Заплати, без обаче да се акцентира и да се държи сметка какво е качеството на образованието. Тук вече е свързано с цялостната система. И ако искаме да имаме добро училищно образование, учителите се подготвят в висшите учебни заведения. Висшите учебни заведения, когато нещата не са наред и когато тяхната работа не е качествена, тогава и тези учители няма да бъдат добре подготвени. Преподаването в висшите учебни заведения винаги трябва да бъде съчетано с изследователска наука и преподавателите, които преподават, трябва да се занимават и с изследователска работа, за да отидат на върха на веригата. При нас обаче не е така. Изобщо не е така. И в голяма част, поне две трети от преподавателите, изобщо не се интересуват от изследователска работа. Те нямат и такава отчетност. Министерството на правосъдието иска завишаване на критерии за избор на вещи лица и съответно по-високо заплащане на труда им. Това е заложено в проекта за изменение и допълнение на наредба номер 2 за вписването, квалификацията и възнагражденията на вещите лица. Проектът бе публикуван за обществено обсъждане след продължителен дебат и нанесени предложения на участниците в извънредното заседание на съвета по прилагане на актуализираната стратегия за продължаване на реформата в съдебната система, проведено на 21 ноември. Едно от условията, на което трябва да отговарят специалистите, утвърдени за вещи лица за вписването им в списъка на вещите лица, е да притежават образователно-квалификационна степен магистър или бакалавър. Високата образователна степен е предпоставка за задълбочени знания в областта на науката, изкуството или техниката. Не се лишават от възможността да бъдат вещи лица и специалисти, които са с завършено средно образование, като изискването за тях е обвързано с по-дълъг професионален стаж, което е гаранция за професионализъм в конкретната област. За подобряване на бързината на процеса и качеството на изготвяните експертизи за първи път се въвеждат и конкретен критерий за бързина на експертизите, по които вещите лица да бъдат заличавани от списъците, ако затрудняват процеса. Увеличава се размерът на почасовото възнаграждение на вещите лица, като същото се определя като 3% от установената минимална работна заплата за страната към датата на възлагане на експертизата. Експертите вече ще получават и допълнително възнаграждение за работа в почивните дни, но само когато изрично от възложителя е посочено, че експертизата следва да бъде извършена в условията на извънреден труд. Жителите на столичния квартал Красна Поляна се оплакаха от сериозно замърсяване на въздуха.
Причината, според недоволните, е, че обитаващите така наречени виетнамски общежития роми се отопляват като горят гуми. Горят всичко, което намерят. Слагат бокулци не само в печките си, но и палят огън и неоткрито, разказаха живеещи в района пред камерата на Нова телевизия. Те многократно са сигнализирали столичния инспекторат и РИОСВ за проблема. Подавали са и редица жалби. Категорични са, че странните методи за отопление на хората от гетото са опасни за здравето. Представител на район Красна Поляна каза, че при извършените до момента проверки са установени трима нарушители. Съставени си им актове, но нито един от тях все още не е платен. Министерство на икономиката ще подпомогне млади предприемачи, като им даде възможност да кандидатстват с проекти за собствен бизнес по оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност». До края на декември ще бъде обявен прием на проекти за стартиращи предприятия, за които са осигурени над 67 милиона лева. С тази сума ще бъдат финансирани близо 400 новорегистрирани компании с до 200 000 лева безвъзмездна помощ. Това стана ясно от думите на съветника на икономическия министър Любомир Ганчев по време на тържествена церемония в Университета за национално и световно стопанство за връчване на дипломите на абсолвенти по специалност предприемачество. В приветствието си към завършващите, Ганчев сподели, че на студентите е осигурен летящ старт, тъй като университетът ги е подготвил да станат предприемачи, а държавата в лицето на Министерството на икономиката им предостави възможност за развитие. Ганчев информира, че визията на министър Караниколов е с тези средства да се създадат устойчиви нови компании в сектори, които са двигатели на българската икономика и такива, които биха отговорили на европейските и регионални предизвикателства. С безвъзмездна помощ Министерството на икономиката може да подпомогне всеки млад човек с новаторски идеи и ясно обособена визия за развитие. Предимство ще бъде дадено на проекти на младежи под 29 години, като фокус се поставя и върху женското предприемачество. Съветникът на министърът на икономиката изрази увереност, че студентите ще се справят с предстоящите административни и финансови предизвикателства, а укрепването и развитието на българската икономика предстои и изисква техния потенциал. Делегация на Българската патриаршия е в Москва по покана на негово светейшество руския патриарх Кирил. Ловчанският митрополит Гаврил, западно- и средноевропейският митрополит Антоний, русинският Наум, старозагорският Киприан и мелнишкият епископ Герасим участват в честванията по случай 100 годишнината от възстановяването на патриаршеския статут на Руската православна църква. На 4 декември, когато в Русия се отбелязва празникът въведение Богородично и 100-ната годишна от интронизацията на Свети Тихон, патриарх Московски и на цяла Русия в катедралния храм Христос Спасител в Москва, се състоя тържествено богослужение, пише в сайта си Българската православна църква. В центъра на храма бе положена раква с мощите на светителя, които на 29 ноември с началото на Архиерейския събор на Руската православна църква бяха пренесени в катедралния храм от Донския ставропигиален мъжки манастир. Тържественото богослужение бе предстоявано от негово светейшество Александрийския патриарх и папа на цяла Африка Теодор, а заедно с него в съслужие бяха техни светейшества Иерусалимския патриарх Теофил III, московският и на цяла Русия патриарх Кирил, други патриарси и водещи делегации на православни църкви, сред които ловчанският митрополит Гаврил, водещ делегацията от Българската православна църква. В края на богослужението руският патриарх Кирил се обърна със слово, в което благодари на делегатите от поместните православни църкви, че молитвено и евхаристийно са служили и са дошли, за да отбележат духовната радост, заедно с Руската църква, 100-ната годишна от интронизацията на свети патриарх Тихон. С приветствено слово се обърна и Александрийският патриарх Теодор II. На 2 декември в залата на църковните събори на храма Христос Спасител се състоя тържествено заключително заседание на Архиерейския събор. Заседанието, което беше председателствено от руския патриарх Кирил, взеха участие предстоятелите и представители от поместните православни църкви. Приветствено послание от името на българския патриарх Неофит и светия синод на Българската православна църква отправи ловчанския митрополит Григорий. Ние сме щастливи, че в този тържествен празничен ден споделяме нашата обща радост с скъпата на сърцето ни Руска православна църква, която по светата Божа воля преди 100 години в бурните, безпокойни и съдбоносни за братска Русия и целия свят дни, сред пожарите на революцията и радикалните обществени промени успя да възстанови историческата истина, възвръщайки си патриаршеския статут. Ние се радваме и се молим с всички вас за благопреуспяването на святата Руска православна църква, която от самото начало и до ден днешен в течение на дълги столетия от своята история се утвърди като стълб на православието.
Това каза пред предстоятелите и представителите на поместните православни църкви ловчанския митрополит Григорий. Председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер съобщи, че въпреки приятелския разговор с британския премиер Тереза Мей, все още не е възможно двете страни да постигнат цялостно споразумение по оттеглянето на Великобритания от Европейския съюз. Юнкер каза това съвместно изявление с Мей, след което на журналистите не бе дадена възможност да задават въпроси. Това не е провал, а начало на последния кръг преговори. Очаквам до края на седмицата преговорите да бъдат възобновени, добави още той. По време на брифинга Жан-Клод Юнкер посочи, че въпреки големите ни усилия и напредъка в последните дни има нужда от допълнителни преговори. Готови сме да възобновим преговорите по-късно тази седмица, сближихме позициите си днес. Тереза Мей е труден събеседник, защото защитава гледната точка на Великобритания енергично, както прави и аз от името на Европейския съюз въобще Юнкер. Мей се ограничи единствено с оценката, че има голям напредък. Тя се присъедини към мнението, че остават някои различия и има нужда от още договаряне. След като каза това, Мей се отправи на среща с председателят на Европейския съвет Доналд Туск. Разговорът с Юнкер продължи близо 4 часа, далеч над предварително предвиденото. Руското министерство на правосъдието обяви за чуждестранни агенти 9 американски медии. Това стана след като президентът Владимир Путин обнародва съответната законова поправка. За изпълняващи функциите на чуждестранен агент са обявени Радио Гласът на Америка и Радио Свободна Европа, Радио Свобода, финансирани от Конгреса на Съединените американски щати, както и още 7 свързани с тях медии. Освен Радио Гласът на Америка и Радио Свободна Европа, под действието на закона попадат също телевизия Настояще време, татарско-башкирската служба на Радио Свобода, както и няколко сайта. В края на ноември президентът Путин обнародва закон за регистрирането на всички действащи в Русия международни медии с формулировката «чуждестранен агент» в отговор на задължаването на руската държавна телевизия РТ, бившата Russia Today, да се регистрира като чуждестранен агент в САЩ. Изискването на регистрацията на медиите се въвежда с поправка към действалия досега закон от 2012 година, който се отнасяше само за неправителствените организации. Привърженици на бившия грузински президент Михаил Саакашвили го освободиха от полицейски автобус, след като неговия арест предизвика сблъсъци с полицията в центъра на Киев. Това предадоха световните агенции. Призовавам ви да започнете мирен протест за отстраняването на Порошенко. Не трябва да се боите от нищо, каза той, след като бе свален от автобуса, въпреки съпротивата на полицаите в екипировка за борба с масови безредици. Михаил Саакашвили се зарече, че ще даде живота си за свободата на Украина и прикани привържениците си да го последват към парламента. След това няколко стотин демонстранти, начело с Саакашвили, увид в украинския национален флаг, тръгнаха към сградата на Върховната Рада, за да настояват за отстраняването на Порошенко. Бившият грузински президент бе задържан по-рано днес от службата за сигурност на Украина, която съобщи, че обвинен в съдействие на престъпна организация. Преди това адвокатът му заяви, че Саакашвили е обвинен в опит за сваляне на конституционния строй. Ако вината му бъде призната, Саакашвили може да бъде осъден на лишаване от свобода от 3 до 5 години. Бившият президент на Грузия бе назначен от Порошенко за управител на Одеска област, но после двамата развалиха отношенията си и президентът го лиши от украинско гражданство. След това Саакашвили започна да се изявява като борец против корупцията в Украина. Сутринта службата за сигурност на Украина извърши обиск в жилището на Михаил Саакашвили в Киев. Тогава бившият грузински президент се покатери на покрива на сградата и оттам започна да вика срещу президента на Украина Петро Порошенко, като го нарече крадец. Саакашвили призова своите привърженици да оказват съпротива на властите. Край сградата се събраха няколко стотин от тях и избухнаха безредици с силите на реда. Един човек пострада, предаде ТАСС. Полицията изпрати в центъра на Киев допълнителни подразделения, съобщиха органите на реда. Столицата е парализирана поради задръствания, предизвикани от протестиращи и сили на реда. Симпатизантите, които защитават Саакашвили, са около 200 души. Срещу тях са изправени горе-долу също толкова служители на реда, но на мястото са изпратени по спешност и специални сили, посочват аз. В момента Саакашвили е издирван от Грузия за злоупотреба с власт. Той се премести в Украина през 2015 година, за да работи за правителството, което го възнагради с губернаторския пост в Одеса. Но през ноември 2016 година реши да подаде оставка заради противоречия с Порошенко, който през юли тази година му отне гражданството, докато грузинският политик беше извън Украина.
Върховният съд на Испания обяви, че е оттеглил международната заповед за арест на бившия лидер на Каталуния Карлес Пуждемон и четирима министри от неговия кабинет. Според съда, политиците са показали готовност да се завърнат в Испания. Пуждемон и четиримата министри избягаха в Белгия след едностранното обявяване на независимост от парламента на Каталуния на 27 октомври, което беше обявено за незаконно от испанските съдилища. Оттеглянето на международната заповед за арест също така предотвратява повече от една юрисдикция да надзирава и ръководи казуса, уточниха от испанския съд. Заповедта за арест на Пуждемон, издадена от испанските власти, обаче остава в сила и това означава, че ако той и останалите каталунски политици се завърнат в Испания, те ще бъдат арестувани. Днес Православната църква чества свети преподобни Сава Освещени. Той е бил от аристократичен род от Кападокия. На 18 години става монах и по-късно учелник в пустинните местности край река Йордан. С наследството, след смъртта на родителите си, той построява страноприемници, болници и един манастир до град Йерусалим. Манастирът Свети Сава съществува и до днес, а през цялото средновековие е средище на активна книжовна дейност и задължителна спирка за всички източноправославни поклонници. Още от деня на Свети Сава Освещени започват и приготовленията и църковните чествания за Николден. В столичния старинен митрополитски храм Свети Николай от 18 часа ще бъде отслужена празнична вечерня. Тя ще бъде възглавена от протосингела на Софийската света митрополия, негово високо преподобие архимандрит Василий. Днес повод да почерпят имат всички с имената Венцислав, Венцислава, Владислав, Владислава, Десислав, Десислава, Сава, Савка, Светослав, Съби, Сабина и други. Това беше най-важното до момента. Само след броени минути започва традиционно на жълтите павета. От нас целият екип, лека спокойна вечер. Лека вечер.